Какво ста, пичове? Аз съм Hitplace. Тук с мене са... Представете се, бе, идиоти. Да, добре, те няма да се представят. Тук с мене са Петко, Колев, БГ. а, и Blaze БГ. Чакайте малко за забавянето и... Sorry, I'm sorry. Добре. Окей, гайс. Тук... Ще кажа спокойно да си. Добре, чети. Имаме общ канал с Hitplay и аз, BlizzBG. Shit. Канал се казва Nexus България. Набираме хора, които знаят как се играят на по-малки игри, като Agario. Minecraft, CS. На Minecraft ще снимаме всичко от канала, които могат да играят и искат да играят. Значи, вижте, сега ще ви го напиша, ето тук. Трябва да напишете, опа, чакайте малко. Сега така само го напишете, ми се вижда чата. Ето това трябва да напишете. Запис и чире скайпа си. Скайп. Направо, когато се съберем поне 10 човека, ще правят тогава томбота. Мисля, че тогава ще да правя, нали бе? Може да. На 10 човека изберем човека. Може би ще на CSGO, не знаеме. Ще видя, може аз да си я купа за 2 пъти. Аз си... Няма да е дали на мен, нали бе? Не, аз на тебе ще дам. Аз на тебе ще дам със сигурност. Ако си купа 3, ще дам едната със сигурност. Да, сега да разкажем по-общо за нас двамата. Значи аз съм Пламен, а.к.а. Пацо. Така ми викат приятелите. Петко в Нексуса ли? Не. Петко си не си в Нексуса, бате. Що? Блейз така. Блейз го организира, не съм аз. Да. Чакай, добре, чакай малко, Петко. Да, тук. Пламен, както казах, Пацо. Влез, чакайте малко. Влез и другия. Имам, не сме само двамата, разбира се. Той е Блейз, е Михаил, а.к.а. Мишо. Да. Той е стримва, опитва се, но не му баца. Те вчера му бъднат тъпи OBS. Да, тъпи OBS, за OBS-а. Аз му го гледах, но нещо му писах по чата, че не става, бате. И... Ти как се пише? Хеванбу. И ти чакай, ти даже вчера с Флейно. Нали са обмина? Да, бе. Буме така, скачаме му на топичага. Та да, другия е... И тримата сме от Бургас. Бургас е най-якия град. Но ясно да бест. I love you. Да, Мишо, за тебе казах, мисля цялото. Кажи нещо, ако съм пропуснал. Абе, Мишо, чули? Да бе, аз играя просто в инсервър и пиша с един. Да, това е Мишо. Той винаги се пише с някой. Ако не се пише, няма да е Мишо. Тада не го му викайте Блейз. Мени BlizzBG. Имам си собствен скин. Нямаш си собствен скин. Имам. Отново скин ли ти? Ага. Но аз... Всичко е най-добре. Малко чалга е така. Не, аз не пея чалга. Който слуша чалга е тъпанар. Аз също не слушам чалга. Това най-омразната ми музика. Другия е, той е Новакси и на трима на Nexus България също ще долу в описание. Опа, паднах по най-глупския начин. И на трима на Nexus България, на нашия общ канал, на Новакси. Дай чакай малко. Всъщност може да няма да е в общия канал. Да, той няма да е в общия канал. Опа е. Чакайте малко, ще си бутнах микрофона. Да, това го за Геннадий го забравихте. Добре, не си взех кит идеално. Супер, направо. Това е бати семпълата къщичка. Но ма кефи. Опа! Ще въбия и. Да. В него оцеля, в който с малко ще бъде пуснат. Сигурно и на него ще се снима клип. Както са протети живота. Така ще. Да. Nexus България ще го има линка. Моля,
Не, това ще го кача. И на Мишо канала ще го има. Не, всъщност още няма да го има, защото още се прави. Да. Абе, наближ със сигурност. Там. Коста. Ще правим тук нещата. Абе, значи, още един можем да включим, ама... Абе, направо още един ще включим. Ай, Петко. Ай, Петко. Аз искам Петко. Пето ли да дам? Какво? Ай, пето ли да дам? На кое? На ИС. Ами, чакай. На 198 е. Еми, чакай се зареди. Да, хора, днеска ще има 2 клипа. И да, ето сега е момента една от най-тревожните новини. Значи, предсакаме се Майнкрафт и не знам как да ви го кажа. Гадно ми е да ви го кажа. Това ми се спря. Майнкрафта ми се изтри, World ми се изтри, някак си изчезна и двата World ми изчезнаха. Опа, чакай. Добре, убиха ме. Двата World ми изчезнаха. Много съжалявам, ще направя. Разбира се, ще направя нов оцеляване, който ще се опитам да го запазя максимално. Да не умирам вече. Може да е. Да. Няма, забравих тук как, може би, не знам, що аз. Да, това е, да. Ето го IP-то на Soplex. Спрете го на пауза и гледайте. Не, че аз няма го сложа в описанието, разбира се. После трябва да прегледам в клипа какви работи те да сложим в описанието, аз си изборих сигурно. Добре, правим още, не знам за колко време ще ми стигне клипа, но правим още, ще се опитам 2 игри, които се проведат бързичко. Добре, така искам винаги да почват игрите. Добре. Да. Идеално. А кой за Skywars да играем? Аз в момента игра. Ами аз да чакам. Ами аз в момента игра. Влизай. Аз влезна. Еми аз в момента такова ми игра. Игра в писта. Чакам. Ах, без камъка, не знам защо и аз. На някой ми трябва камък, пък на някой не. Яко. Значи сега ще отидем. Кой първи да причукаме? Ето. Така. Бах ти са, Катя съм. Как не мога го оцела, бе? Сега ще ви той ко значи про. Про да геймър. Да, забравих. Спорт. Само аз тренирам футбол. Не, че хората много ги интересува, де. Та аз за сега ще затворя и сега се връщам. Добре, убиха ме. Това ми следват клипчето. Не искам го правя много дълго. Та, хора, както казах за Survival, надявам се клипчето ви е харесало. Дайте един лайк. Комент, събс. Да, забравих. Много ви благодаря за тези от 3 клипа. Имам 12 съба и по клиповете имам по 20, 21, по 28. Да, това беше вече от мене. Много ви благодаря. Надявам се така да се развиваме и по-нататък. И надявам се клипчето ви е харесало. Аз бях HitsPlays, тук с мене бяха Петко Колев БГ и Blaze БГ. Ще има... Да, значи ще има канала на Blaze в описанието. И на Петко, да да го слагам ли? Не. Да, Петко няма канал. Той има канал, ама... Много съм глупови клиповите. Сега бах, за ако искате, ще си му го сложа. Ще видим в коментарчетата. И това беше от мен. Аз бях Хицли. Да, също и IP-то на сервера ще сложа. Да влезете с ръцата малко Skywars. И това беше от мен, хора. Аз бях HitsPlays. И абонирайте се и започвайте да ударите. Чао!